72-годишният Асен Канджев от село Церово, който продаде магарето си, за да плати глобата за отсеченото от него дърво, днес получи подарък от Югозападно държавно предприятие заради нанесените му финансови и морални щети. След като той дари парите на болно дете, днес добрината на възрастния мъж от Благоевградското село се връща. Вместо магаренце, от днес той ще събира дърва с модерно ремарке. Предишното интервю пред вашата медия споменах решението на ръководството на Югозападно държавно предприятие да му подарим нещо за компенсиране на причиненото неудобство. И след като разбрахме, че това е негова отколешна мечта, решихме да му го подариме, като 300 лева са гласувани на управителен съвет, а другите 300 лева са лично от директора на Югозападно държавно предприятие, инженер Дамян Дамянов. Пожелавам му на бай Асен да си го ползва със здраве и като си реже дървца, да имат марка. Благодаря ви. Вече научих законите. А, така. И може да си стиснете ръцете вече, нали? Да. Жив и здрав, виждане, да си със здраве, да си го ползваш. Да се виждаме за хубави работи. Амин, дай Боже. В ремаркенцето ще кача прикачния инструмент и ще си хода на нивичката да си обработвам. Допреди с магарницето ми беше по-трудно. Старши лесничеят инженер Мадолев работи в системата на горите от 17 години. Съставил акт на дядо Асен за отрязаното и съхнало дърво от наследствената му нива. Актът обаче бил съставен неправомерно, защото пенсионерът не е заловен на мястото на сечта, както е написал Мадолев. То е смешно. До сега съм получил над 10 такива позвънявания по телефоните и всеки, който е прочел, казват да са те хванали в кражби или в далавери, или изсичане на стотици пънове. Ами както виждате, фактите сами говорят. Тия два камиона с щипки и камаза удари с 40 кубика трупе, заради мене са задържани. Съжалявам за Костадин Мадолев. Не съм искал нещо да го набеда или нещо да го обвини човека, но грешката си е негова все пак. Утре в районен съд Благоевград се гледа делото, в което Асен Канджев иска да докаже, че въпросното дърво е отсечено в собствената му нива.